Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Родонов. Намираме се до партийния дом и днес ще задаваме своите господарски въпроси по актуални теми на депутатите. Гледайте, ще бъде интересно. Видяхме, че освиркаха вашия президент в Пловдив по случай празника на Съединението. Здравейте, офицери, сержанти, войници! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Дали имате друг човек на Решетников, който да издигнете? Просто това да ви питам. Решетников не може ли за България, има забрана. Има забрана. Ама имаше срещи там с Радев, затова ви питам. Не съм бил. БСП ще извадили друг кандидат за президент, свързан с руските интереси. Ще има ли? Мълчи, господин. Вие имате ли представа? Ще имате ли друг кандидат от БСП, свързан с руските интереси, защото явно този вече хората започват да го освиркват. Господин Радев. Ама това е колективно решение, не го взимаме аз, той. Не може да не знаете дали има човек вече, който си... Аз след 3 години... Свързан с руското влияние. Знаете ли след 3 години какво ще стане? Не знам, аз не знам след малко какво ще стане, какво ли си... ето! Значи потвърждавате моите думи. Да, добре, дано да имате ваш човек, защото така по-удобно ще ви бъде. Абе, партията голяма ще бъде. Е, това ли човек да си признае. Браво, браво. По плана за възстановяване на устойчивост, господин Доган, защо не кандидатства да си възстанови пристанището, плажа Росенец, барбекюто? Имате ли такава информация? Ще го направи ли? Облизвали се? За тия пари 6 милиарда от Европа. И въобще ви от ДПС, с кръговете от фирми, ще намажете ли нещо? Еки успешен ден ми желай. Ще намажете според мен, нали? Питката е опечена. Излезе едно разследване на колеги, че фирми свързани с Кирил Петков, Асен Василев, Продължаваме промяната, 30 милиона по план за възстановяване ще усвоят. Това нещо не е ли вече тип ала ГЕРБ? Не е ли твърде рано да приличате на своите партньори във властта? Аз не виждам проблем. Няма фирма, която да е собственост на някои от нашите колеги. Добре, като отидете в една фирма и работите известно време там и сте част от управителния съвет, да кажем, евентуално, дали няма да се запознаете с всички хора и да имате някакви бизнес контакти, които в последствие могат да ви помогнат да усвоите заедно едни пари? То това е съмнението. Не забравяйте, че продължаваме промяната, има страшно много хора. Повечето от тях са предприемачи. По вашата логика, всъщност никой, който не е част от продължаваме промяната, не може да участва в нещо, което се оценява, между другото, от европейски оценители. Не се оценява в България, както знаете. Но той на Борисов всичко беше законно 12 години. Вас не ви ли представя малко? Аз не виждам фирма. Малко типа ала Доган, ала Борисов. Не. Ама това правите внушение в мен. Няма фирма. Казвам, не внушение. Това моето мнение. Няма фирма на наш колега, който да е спечелил. Участвали има фирми, които в някакъв период някой е участвал. Защо разбираме от Пентагона за тези бронетранспортьори за 1,5 милиарда долара? Защото не сте се интересували, защото не сте се интересували от темата. Значи никой не се интересува. Защото тези бронетранспортьори са работи от 10 години. От 10 години, ако пространство пишете... излезе от информацията от Пентагона и чужди източници. Защото... не от вас. Момент. Да. Ние не сме ги купили. Да. Министерство на отбраната, ако не са 10, са поне 8 години, работи по това България да придобие нови бронетранспортьори. Парите откъде ще дойдат? От държавния бюджет. Тези бронетранспортьори, наистина по тях се работи от 8 години, те нямат нищо общо с тези послуги, с толкова, които са от МВР. Много хора сега го разбирам. Ами добре да е, обаче... Някакси се едно решение... сте го скрили, така някакси се усещате. 8 години е скрито, то е по медиите, напишете в Google. Ами, значи ли сте се интересували? Да ви кажа, и при Борисов всичко беше публично и го имаше на документи, но някакси пак не знаехме сега. Вижте, фактите са следните. Малко почте да ви кажа. Не. Да, почте леко си приличите. Нищо подобно. По отношение на тези машини, последните 3 години има доста активности, между другото и служебният кабинет свърши доста работа там. Американците казват, ние можем да ви ги продадем. А вече от тук нататък стартират разговори. Има ли в държавния бюджет пари? Няма ли държавния бюджет пари? Искаме ли ги, не ги ли искаме? Е съвсем друга тема. Пари имаме 100%, аз съм сигурен. Ние просто сме... Истината е, че нямаме чак толкова много. Джобовете са пълни, нали, на някой. Добро утро. Не, благодаря. Няма се хвана, аз съм твърде едър. Може и вкъщи да завършиш. Нямате? Няма необходимост. Да ви питам, господин Доган и господин Певски, облизвате се за плана за възстановяване? 6 милиарда трябва да се усвояват. Първоначално ме кани вкъщи и в колата, после като питам за Доган и за Певски, дим да го няма. Как си обяснявате факта, че има съдебно производство срещу Бошков, но няма срещу Владислав Горанов и Борисов? Аз си го обяснявам с вашия главен прокурор Борислав Сарафов. Сега да направите и новия антикорупционен закон, КПКОНПИ, пак да го уведете като Цацаров. Той си беше ваш човек, пак да сложите някой ваш човек. Не е ли по-добре на мястото на паметника на Червената армия да се издигне един паметник 45-50 метров на Васил Левски или на цар Симеон или някоя друга наша видна личност, или държите специално да е на чужда армия? Значи, мога да ви кажа, паметници
На български личности трябва да има. Имаме толкова много видни личности, опрали сме до червената армия. Сега извинявайте, но малко е сериозно. Четете история. Чета? Аз за това ви съм дошъл да ви го кажа това. Чета постоянно. История. Как ще наградите Борислав Сарафов за това, че се затваря очите за пачки кючета, за Барселона гейт, за корупцията на ГЕРБ? Награда ще получи Борислав Сарафов за това нещо. Вашия главен прокурор. Пореден ваш главен прокурор. Кой го определи това? Кой го определи, че е наш? Кой значи? Той е на целия български. На целия български народ. Мой не. Такива хора, свързани с ГЕРБ и с Борисов, не могат да са част от моето ежедневие и въобще част от моя мироглед. Те да решават каквото и да било. За войната по пътищата ви питам, че сина ви беше замесен в войната по пътищата, да ми кажете. Какво ще направите вие за войната по пътищата? Макар че сте възпитали син, който нали, беше част от това нещо. Помним катастрофата. Пред BTV проговори спътникът на шофьора, причинил катастрофата, при която загина Милен Цветков. Георги Иванов, син на депутата Лъчезар Иванов, беше задържан в полицията за 24 часа, след като е избягал от мястото на инцидента. Специално лично вие, за войната по пътищата, какво ще направите лично вие? Някаква инициатива, нещо, измислили сте? Защото виждате, докато вие тук в парламента си работите нещо, по пътищата се избиват хората. Постоянно има загинали хора, другирани, карат пияни. Лично е общо трябва да работим по тази тема активно. Това са общи приказки, много добре знаете. Общи приказки са. Нищо, според мен, нищо не са измислили тия депутати. Поне хората, които питаме, до момента аз не съм убеден, че те знаят, въобще знаят какво правят. Как да се здобия във Варна с имот на стойност 2 евро квадрат? Така знам, че вашия лидер, не, вашия лидер, майка му, нали? Се здобива така с такъв имот. Как мога и аз да го направя? Хелп карма трябва да питате там как стои въпрос. Хелп карма? Да. Къде? В FBED, в Хелп карма, бързи кредити, това, което работи. Не съм работил бързи кредити. Как сте днес? Все по-добре. Много добре. Радвам се на такъв отговор. То няма как да сте депутати да не сте все по-добре. То само напред и нагоре има ли живота на вас. Кажете ми, кой ще вземе големите пари от плана за възстановяване и устойчивост? Хубав ден. Като стана въпрос за едни пари, веднага хубав ден ви желая. Кой ще вземе парите, кажете ми? Не знам от кого да търсим сметка после. Вашата партия облизва ли се? Вие лично. За тия 6 милиарда. Свързани фирми има ли? И си знаете най-добре. Нищо не знам. Много хубаво си наредили картите, браво. Просто ви завиждаме благородно. Междувременно инфлацията се вдига пак след 2 месеца затишие. Междувременно горивото става почти 3 лева. Нали тия неща също ги съблюдавайте? Горивото става 3 лева и ако гледате цените на средиземноморската борса и цените на петрола, те се движат едно към едно. Факта, че като влязам в магазина и оставам 100 лева, други ден пак трябва 100 лева. Момент, това няма нищо общо в момента с горивото обаче. Защото цената на горивото разход, се разход. Така е, няма спор. И не казваме, че цените са ниски в никакъв случай. Новият антикорупционен закон за КПКОНПИ. Да ви кажа, трябва да сложите ваш човек, както Цацаров беше ваш човек на ГЕРБ. Да ви искате ли ви сложим вас? Няма да мога аз. Няма да мога да се обвържа толкова корупционно с вас. Затова не съм подходящ, защото просто не обичам тия схеми. Виждам, че разбирате от всяка една тема, която всяка една тема излезете компетентен. Не, глупости. Просто ви питам някакви неща. Нищо не знам аз. Аз съм просто някакъв човек, който пита. Така ме възприемате. Да кажи на госпожа Захарева да си сложите на КПКОНПИ ваш човек, както Цацаров беше дълги години. Нали затова правите този антикорупционен закон, нали? Да задържа на народните представители вратата за мен е чест. Аз затова съм се събудил днес. Затова съм дошил на работа да отварям вратата. Какво? Той човек му стана просто. Казвам, че затова съм се събудил днес да отварям вратата на депутатите. План за възстановяване на устойчивост. 6 милиарда чакаме. Кои ще спечелят тия пари? Аз подозирам, нали, кои обикновено тия, които са на власт. Нали, обикновено така става. Ще ги спечелят те след конкурентна и прозрачна процедура. Със сигурност. Разбира се, ние затова подкрепваме това управление, за да мога да гарантираме именно това. А ако не се случи, това трябва да се понесе отговорност. Ма то в България тази отговорност е нещо много размито и да ви кажа честно, не я виждаме последните години. Отговорност в България никой за нищо май не носи. Особено пък депутати да носят отговорност или политици. Сега извинявайте. Аз за демократична България не бих казал, че стои на дневен ред като въпрос. ГЕРБ, как ще се отблагодари на вашия главен прокурор Борислав Сарафов за това, че се затваря очите за кючета, пачки, Барселона гейт, корупцията на Борисов? Управлението на ГЕРБ въобще, как ще се отблагодари на този човек? Нещо грамота, поне плакет, една бутилка, нещо, алкохол. Аз не пия, но знам, че така се дава. Тия 6 милиарда от Европейския съюз по плана за възстановяване на устойчивост. Така може ли още повече от тия 30 милиона за фирми на ПП да има? Според мен 30 милиона е малко. Това, което трябва да се направи в момента, да се приемат законите по плана за възстановяване, за да може тия пари да влязат в българската економика. Всичко друго. Чия економика? На ПП економиката, на ГЕРБ економиката или на ДПС економиката? Коя економика? Точно от трите. На ДПС, на ГЕРБ или на ПП. Възможно ли е кметове на ГЕРБ по Южното Черноморие така да са направили така, че мафията да застрои
дерета, да не се почисти дерета, да има презастрояване и за това. Това е един от фактите, поради които загинаха и хора, имаше повече материални щети. Нали, природа е едно на ръка, това е ясно, че вали много, но и другото като че ли го има. Ще има ли виновен за трагедията, която се случи с водния ад? Там. Ако някой нещо е направил незаконно, ако има презастрояване в деретата, нали, не са почистени или... Дори да са ваши кметове, неща... да бъдат наказани. Ама разбира се, това е демокрацията. Това е... Ма та демокрация... Високо ниво на някаква... Аз съм роден в демокрация, обожавам демокрацията. Демократична общност. Да, роден съм в демокрация, обожавам, но просто някакси справедливостта ми обягва. Върви една теза в публичното пространство, че Борисов чака Възраждане да се вдигне на второ и първо място евентуално на изборите и след това се обедини с вас. Ще се обедините ли с него? Искам сега да го запишем и да видим. Ще се вдигнем на първо място, няма да се обедним никой с Борисов. Но, знаете, че това сме го чували много пъти. И, това, и от ППДБ го чувахме, и от ВМРО преди това, на ФСБ. Сега и вие го казвате, записали сме, няма да се обедим. Това ни е трети парламент, очаквайте да видите. Продължаваме да правим каквото сме казали всеки път. Добре, и да ви питам само между времено, как да се здобия с имот в Варна 2 евро квадрата, както господин Костадинов майка му. Добре, значи, сигурно свършили тия имоти. Господин Цонев, добро утро. Може ли господин Пеевски да се кандидатира за кмет на София? Аз съм го измислил, защото няма да дава пари за медиите. Всички медии са негови така. Иначе няма да има медийна кампания. И вашата ли? Иска ви се. Иска ви се за вас. Иска ви се. Лично вие какво ще направите да не ни газят пияни и другирани шофьори на пътя? Тая тема обсъждате ли нещо във вашата парламентарна група? Говорите ли нещо? Или са ви по-важни другите там? Ваши политики. Утро, изчакайте да си взема нещата. Някои от предложенията са именно от нашата група, от нашия юрист. Какво ще предложите, Петър Петров? Ами, мисля, че тези наказания, които сега са в отнемането на превозни средства, вършат много добра работа. Е, виждаме колко вършат. Газят постоянно някакви хора. Сега последния случай на пешеходна пътека, 15 годишно момче. Какво вършат, не знам. Ще отмине и това. С гръб ми говорите, ще отмине. Какво ще отмине? Аз не знам тия депутати защо ги избират. Ето, питаме Възраждане какво ще направят за войната по пътищата. Те ми говорят с гръб. Сами си преценете кой доколко е адекватен и какво прави в този парламент. Еска, приятели, видяхте и чухте отново поредната ни среща с нашите мили, прекрасни, уникални народни представители. За господарите Дани Йорданов.